Здравейте! Вие сте с Неуловимите, аз съм Елеонора Танева. Днешното ни предаване е посветено на един занаят – ключарството, и на един проблем, който засяга хиляди хора – обирите от домовете. Днес ще търсим отговорите на въпросите на какви изисквания трябва да отговаря човек, за да започне да упражнява занаята ключарство. И какви са тенденциите в обирите по домовете, откъде влизат крадците, какво търсят най-често и дали по време на летните отпуски сме застрашени повече от това да влезе крадец в дома ни. Никой не знае колко ключари има в България. Няма пълен официален национален регистър. Не е ясно колко човека имат право да произвеждат дубликати на ключове, да сменят брави, да отключват врати, да отстраняват пораженията след взломни кражби от домовете. След запитване получихме две бази данни. Едната на регистрираните ключари в Националната занаятчийска камара, втората на Съюза на ключарите в България. В камарата членуват 199 занаятчии, това обаче са само ключари, които имат издадено майсторско свидетелство. Най-много според този регистър са ключарите в София, Варна, Бургас. Сред тях има 5 жени и един чирак. Според последните промени в Закона за занаятите, Националната занаятчийска камара трябва да предоставя на МВР на всеки 6 месеца актуализиран списък на занаятчиите и наетите майстори, които извършват ключарска дейност. Ако някой занаятчия не си подаде данните, обаче не подлежи на санкция. Така че този регистър не дава пълна картина на ключарската дейност в България, а занаятчиите със сигурност са в пъти повече от тези 199 майстори, регистрирани в 10 регионални камари. Оказа се, че да се стане ключар у нас е много лесно. От години наред някой решава, че може да упражнява тази професия, купува си необходимото оборудване, машини, инструменти, регистрира фирма по Търговския закон и абсолютно никакви други пречки няма, за да почне да упражнява тази професия. Десетки хора дневно търсят ключарски услуги. Заявките в повечето случаи са спешни. Да, моля. Добър ден, ключари ли? Да, ключарски услуги сме. Имам проблем с вратата в офиса, не мога да се отворя. В кой район се намирате? В района на Лозенец. А кога може да дойдете, че ми е спешно? 10 минути ни е времето за реакция. Окей, до скоро. Велин Йорданов е един от 52-мата членове на Съюза на ключарите в България. Повече от 10 години специализира в занаята. В началото конкуренцията го е стимулирала, а днес се опитват да се разграничи от самозваните в професията. Факт е, че не е регламентирано нашата сфера като цяло. Вие също може да си купите един комплект машини, малко по-сериозна реклама и бихте могли да практикувате. Колко време би ми трябвало на мен, за да се науча да боравя с тях? Ами с тази информация, която може да натрупате от търговците на тези инструменти и от интернет пространството, мисля, че не е повече от седмица. За секунди в интернет попаднахме на десетки сайтове, в които се продават обикновени и по-специални инструменти за отваряне на всякакви ключалки и катинари. Интересното е, че в този сайт ключари на практика продават занаята си. Тези шперцове са част от менюто, което се предлага от ключарската фирма. Не във всички европейски държави обаче е толкова свободна продажбата на инструменти, с които за секунди се отключват всякакви врати. Германия със сигурност е, може би, един от най-строгите режими. Там инструментите се продават изключително и само на оторизирани лица. Там са много силни структурите на браншовите организации. Тъй като нашата сфера вече се поразцепва, тя се разделя на автоключари, на битови ключари, на само режещи ключове ключари.
За всеки един е необходимо да има определена сертификация, която се дава от полицията в Германия специално, за съответно може да се купува определен набор от инструменти. В други държави, в повечето случаи, доколкото имам информация, се получава така, че ако някой иска да стане ключар, да работи, да упражнява тази професия, да отвори собствено ателие в някакъв район, там на град или населено място, това нещо се съгласува с полицията и тя решава този човек, проверява го съответно. Даже има и нещо принципа на квоти за определен град, да речем, има определен брой, който полицията казва и решава, че тук ни трябва еди колко си. Критериите, на които един ключар трябва да отговаря, за да членува в Съюза, са чисто съдебно минало, добра практика и поне двама от членовете на Съюза да му станат гаранти за качество на услугите, които извършва. Зачестяват случаите на жалби от граждани до Съюза заради недобре свършена работа на ключари, поръчани по интернет обяви. Последният е от преди 10 дни. Жена подала оплакване от фирма, която 3 пъти посетила дома и за ремонт на една и съща ключалка, но и след последното посещение на майстора, вратата отново не се затваряла. Взимат парите за новата ключалка, отново взимат пари за труд, за посещение и в крайна сметка се стига до проблема, че това нещо пак не работи, след което вече тя си има там начини да си контактува с тях. Документ, доколкото си спомням, не е издаден, фактури или касов бон за извършената услуга. Далеч съм от мисълта, че всички останали, които не са членове на Съюза, са кълпазани. Не искам да кажа това. Има си много добри ключари, които работят без да са наши членове. Това е много специфичен занят и професия. Трудно да прецени той доколко владее занята и доколко разбира това нещо, за да го извърши качествено. Доста завидни познания в тази област, за съжаление, имат стотици крадци, които се промъкват тихомълко в жилища, офиси и мазета. Кражбите от домовете се увеличават. За първите 5 месеца на тази година крадците са влезли в близо 500 жилища повече в сравнение с същия период на миналата година. Намалели са кражбите на автомобили, грабежите и въоръжените грабежи. Само в София през миналата година са постъпили над 3500 сигнала за кражби от домовете. Отдавна потенциално застрашени от кражба на имуществото не са само хората от първите етажи. Има хора, които се катерят няколко етажа над първия, използват отверка или подобен инструмент, с който преодоляват до гърмата и влизат. Затова през последните години ключарите са се специализирали и в ремонта на заключващите системи по балкони и прозорци. За жалост ПВЦ-то има едно линейно разширение, което съвсем безпроблемно може да бъде преодоляна заключващия механизъм, така да кажа. Дори на затворен прозорец? Да, без никакъв проблем. Дори на затворен прозорец с една съвсем елементарна отверчица може да се отключи, да се отвори такъв прозорец. Наблюдението на криминалистите е, че членове на отделни престъпни групи, специализирани в кражби, сменят бандите, в които работят. Говорим за тях като за свободни електрони. Днеска с един човек, утре с друг или... Крадците влизат в жилището за секунди. С богатата си гама инструменти за отключване все по-рядко разбиват вратите. Не са счупени секретните ключалки, ами просто имаме вече едно елегантно отключване. Това е най-често срещаното. Вече въпросът е спорен с какъв инструмент точно е било отключено, но факт е, че вече инструменти могат да се купат от всякъде. Все по-често крадците влизат в домовете през нощта, когато хората спят. Не подбират плячката. Сериозните бригади, тези, които работят на информация, така казано, не използваме този израз, те влизат в жилищата основно за пари, кеш. Кеш суми, злата, златни накити и понякога могат да вземат
скъпа техника, цифрови видеокамери, фотоапарати, лаптопи. Обикновено се взимат такива неща, които не са обемни за изнасяне и които след това лесно биха продали на прилични суми. За миналата година статистиката за София показва, че се разкрива 1 от 7 домови кражби. Иво е сред останалите 6, които няма да си върнат откраднатото. В началото на миналата година са обрали апартамента му. Всичко беше нагоре с краката и ми липсваха работите. Какво липсваше? Монитор, телевизор, малко бижута, пари. Голям ли беше телевизор? Да, 32 инча. Сам човек може ли да го изнесе? Ще ме е малко трудно, защото е обемен. Според мен на един път да снесеш и монитор и телевизор е така. Мъжът е бил изненадан от съвета на полицаите, когато се обадил да подаде сигнал за кражбата. Те ми казаха, намери си човек или си отвори сам вратата. Нямаме право такива работи да правим. Знам, че те трябва да дойдат и с тяхно присъствие тогава се отвори вратата. Месец по-късно мъжът станал жертва и на автоджамбази, 2 пъти в рамките на 1 седмица. Първия път забравили да вземат касетофона. Полицаите не му дали надежда, че ще разкрият крадците. Посъветвали го вместо да паркира колата си пред блока, да я оставя на платен и охраняем паркинг. Аз искам отпечатъци, няма ли вземете нещо? Какво отпечатъци? Почна да търка с ръкава си по колата. Какви отпечатъци? Викаме по земята, има следи. Защото той беше снежно тогава и той. Какви следи? Търка с краката. Викам аз си. Беше им криво, че са дошли явно. Сутринта в 7:30 тук. Криминалистите не крият, че се сблъскват с много трудности при разследването на домовите кражби, но са успявали да предотвратят набези по домовете. Хващали сме и човек, който излиза от тайната си квартира, за да отиде да извърши кражба и целият е пълен с инструменти. Извадихме от него, сигурно имаше 30-40 различни вида шперцове, други инструменти, цяла колекция. И си ги беше сложил по всевъзможни неща, чантичка, по джобове, в пояса и къде ли не. Нали? Иначе човек изглеждаше съвсем нормално, беше лятото, човек слънчево очила, тениската малко по-широчка, късите гащи, чехличките и гледаш един нормален човек. Имаше толкова инструменти по него, че много хора биха се очудили. А какво му беше обяснението? Обяснението, нося си ги тези неща, за какво съм и аз и знам. Не е забранено от закона да ги притежавам, което всъщност е така. Само това, че носи някакви предмети, с които би могъл да отключва врати, това по смисъл на закона не е престъпление. Задържаният с 40 инструмента за отваряне на врати всъщност е арестуван не заради богатия асортимент шперцове, а заради предишна кражба, за която е заподозрян. Повечето като него, които са задържани с подобни инструменти, често обяснявали, че са всъщност ключари и отиват на адрес. Както стана ясно, за седмица човек може да се научи как се работи с ключарски инструменти. От бранша обаче са убедени, че крадците не само им крадат знанията в занаята, но и привличат ключари да работят с тях, като с ръчни майстори или като информатори. Има такива данни, че се е случвало и това нещо. Неофициално, нали, не членове на Съюза, отивали са, извършвали са услуги, след известно време се е получавало нещо от сорта на това, което питате, че
информация за извършена кражба вследствие на това, че едва ли не е проверено как, какви и са заключващите системи на даден апартамент. Има го и това нещо, случвало се. Ако човек търси помощ от ключар, който не се легитимира, няма ателие, в което работи, не издава документ за извършената услуга с данни за фирмата, не е за пренебрегване опасността да стане жертва на комбинация между съмнителен ключар и лица от криминалния контингент. Такава връзка обаче също е много трудна за доказване. Най-вероятно хората от криминалния контингент, които се занимават с извършване на взломни кражби и използват способа отключване, а не взломяване на брави, предполагам, че трупат знания. Било от интернет, било от хора, които са навътре в тази материя. По принцип, възможно е да има такива случаи. Аз лично се сещам за един от тъжителите. Каза, да, наскоро си сменях бравата. Което нищо не значи. В смисъл, това, че човека си е сменял бравата, до момента не е установена никаква връзка. Дали това е нещо, което е предизвикало престъплението или... От Съюза на ключарите са убедени, че за да се намали злоупотребяването с техния занаят, е крайно време да се въведат писани правила. Трябва да се облече по някакъв начин в законова рамка това нещо да се упражнява този занаят, защото това е свързано с сигурността на хората. И на автомобили, и на апартаменти. Просто важен момент е в днешно време. Има даже така, доколкото знам статистики, има малко бум на кражбите. Според хората, които работят по престъпленията срещу собствеността, трудно би се създала нормативна база, която да не може да бъде заобиколена от престъпните намерения. Ако идеята е трябва ли всички, които носят ключове, да са под разрешителен режим, не мога да кажа. Това за мен е странно. Всеки носи ключове или някакви подобни инструменти. Престъпление може да бъде извършено с всеки един инструмент, който може да се закупи от всяка една железария. А пък и кой ще каже кое точно е шперц, как се използва и така нататък. Аз предполагам, че при все, че сме доста запознати с тази част, защото сътрудничим добре с много ключари. Но предполагам, че има инструменти за отключване, които може би дори ние не сме виждали. Така остава всеки да практикува максимата «Моят дом е моята крепост». Най-добре човек сам да помисли как да предотврати кражба от жилището си или по-точно как максимално да затрудни крадците, така че да се откажат от неговата врата или прозорец. След кражбите Иво е стигнал до заключението, че наистина е по-добре да превърне дома си в непревземаема крепост. Аз питах кое е най-хубавото, защото аз не ги знам тези неща, ключаря за това му е работа. А той какво ти казва, че най-скъпото е най-хубавото или? По принцип не трябва да е защитен с карта, да може да си го правиш само при определени хора с тази карта, нали? Не можеш да занесеш ключ и да ти направят дубликат. Той си е с паспорт, с карта, кога е закупен, от кого е закупен, има си гаранции. А дадаха ли ти гаранция, че действително той не може да бъде разбит от вирджиите? Дадоха ми, да. А години дадоха ли гаранция или? По принцип казаха, че е доживотна гаранцията, ама колко е доживотна, не мога да кажа. Другата предпазна мярка, която Иво е предприел още при първата кражба, е да се обади на проверен ключар, а не на телефона, оставен на входа на блока му. Обах се на приятели в интернет да намерят най-близкия ключар наоколо и се легитимира. Аз стоях директно при него. Предпочитам някой, който го има в интернет и някои хора са го проверили за какво стана въпрос, колкото ми дойде някакъв такава обява и значи той нито има уебсайт, нито е стабилна фирма. Занаятчиите и разследващите са категорични, че не най-скъпите врати и ключалки са най-сигурната бариера срещу крадците. По-скъпите ключалки действително има логика да са трудно преодоляеми от крадците, но и апетита към дадено жилище, което е заключено с скъпи ключалки, естествено буди съмнение, че щом като е заключено с нещо скъпо, има и какво да се желание да се влезе там. Така че в някои случаи може да се каже, че не най-скъпата ключалка е по-удачен вариант, като вариант за заключване. Има брави, които са много здрави, но пък лесно биха могли да бъдат отключени с шперц.
Има и такива фирми, 1, 2, 3 да кажем, които произвеждат такива бръви, които за момента ние нямаме данни, че могат да бъдат отключени с шпет. И се опитал съм и ключари, питал съм и лица от криминалния контингент, занимаващи се точно с отключване, когато сме ги задържали, така от чисто любопитство. И определено за тези марки те са казвали, да, за момента нямаме информация някой да ги отключват. Освен липсата на строги правила за упражняване на ключарска дейност, в България няма и гаранции за степента на сигурност на бравите и вратите. Изключително важно е секретната ключалка да е от високия клас на сигурност. За да кажем, че това в България все още не е регламентирано. Няма местна лаборатория, която да изпитва секретните ключалки, но в холандска лаборатория, в немска лаборатория се изпитват ключалките, които са на европейски производители. При нас се разпространяват масово. Всяка една ключалка на европейски производител, тя по някакъв начин е отбелязана какво ниво на сигурност има и каква експлоатация търпи. Специалистите съветват клиентите винаги да изискват легитимация на ключаря, който ще прекрачи прага на дома им. В момента това се прави в едва 10% от случаите. Това трябва да се пречупи, за да може да са спокойни за работа, която се извършва върху вратата им. И най-вече, че жилището им няма да бъде просто огледано. Ами, че наистина ще бъдат заключени както трябва. От полицията пък съветват да не се държат големи суми пари в брой в жилищата. Според разследващите, част от кражбите могат да бъдат предотвратени, ако се разбираме с съседите си. В големия град все повече хора така се отдалечават от съседите си и не контактуват много с тях. Има хора, които са в един ход, почти не се познават. Някои дори може би не са се виждали. Но и това е различно за всеки отделен случай. Мисъл, в едни входове хората се познават добре, сътрудничат си в момента, в който видят подозрително лице, веднага сигнализират на полицейските органи. В други входове дори да чуят нещо, може дори да не сигнализират. Криминалистите развенчават мита, че най-много кражби стават през лятото. Хора от криминалния контингент по време на летния сезон заминават за летните курорти, а някои за чужбина. Тоест, по всяко време на годината всеки е застрашен докато спи да бъде изненаден от силует на прозореца или след работа да разбере, че някой с тихи стъпки е изнесъл най-ценното му. Както разбрахме, не сме застраховани от мним ключар или от кражба от дома ни. Все пак, за да намалим шанса да викаме повторно ключар, е добре да не звъним на телефони, които има залепени по входовете на жилищата ни. А за да намалим шанса от кражба в апартамента ни, е добре да сме в добри междусъседски взаимоотношения. Това беше всичко от Неуловимите за днес. Останете с програмата на TV7.